Добър вечер, дами и господа. За мен е изключителна радост и гордост за това да приветствам това събитие днес, този страхотен концерт, организиран от Клуб за народни танци Моряците Варна. Това не е просто концерт, това е кауза, в която са въвлечени стотици хора. И аз искам да благодаря на всички организатори и всички, които са съпричастни към тази инициатива, която цели да даде възможност на всяко едно варненско семейство да сбъдне своята мечта, именно това да има дете. Аз съм изключително горд, че община Варна стои за тази инициатива и ще продължим да насърчаваме. И това, че тази година всъщност имаме рекордна година, 75 дечица са се родили през 2024 година. Общо за 10 години са се родили 278 деца и 882 двойки са получили подкрепа, за да могат те да имат дете. Горд съм, че и тази година ще предприемем, вече сме започнали да организираме една нова инициатива, която е свързана с репродуктивен скрининг, което означава, че повече двойки ще могат да имат подкрепа в целия процес и в много ранна степен на тяхното желание те да имат дете, те могат да получат такава подкрепа. И вече има център, който е отворен в АГ болница, в който двойките могат да получат консултации и допълнителна информация. Така че Община Варна продължава и ще насърчава и ще отделяме средства, за да може да имаме все повече варненчета и все повече двойки да имат спокойствието, че някой се грижи за това, че те могат да получат такава подкрепа. И се надявам, че ще видим все повече варненчета, които ще остават и ще живеят в нашия град и ние ще се грижим както това да имаме повече варненчета, това е така и те да се реализират в нашия град. И това лично мен като кмет ще ме направи наистина много щастлив. Така че благодаря за инициативата на всички организатори. И нека любовта към живота ни движи напред. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Петър.
аплодисменти за детски танцов ансамбъл Моряците с ръководител Илияна Атанасова и малките морячета от подготвителния ансамбъл с ръководители Екатерина Петкова и Моника Иванова и техния корепетитор Ивайло Спасов. Трябва да ви кажа, тези от вас, които са били на фестивала в Жеравна, най-вероятно си спомнят, че когато съобщим, че моряците излизат на сцената, за тях трябва да се разчисти не просто сцената, а още една или две или три поляни, за да могат да се съберат. Тази вечер тук на сцената за вас ще танцуват над 500 любители танцори, както вече разбрахте. Всички те са с различни професии и занимания. Лекари, банкери, учители, монтьори, търговци, инженери, счетоводители, ученици, пенсионери, малки и големи. Хора уж с различни занимания и различни професии, но всъщност толкова еднакви. Българи с добри сърца, влюбени в фолклора, усетили магията и силния заряд на българското хоро и любовта, която витае в моряците. За голяма част от тях това е първо излизане на сцена, но днес те танцуват тук тази вечер за нас и за нашата кауза. Пред вас ще се представят тази вечер общо 23 състава, които ще ви пренесат във всички кътчета на България. Всички танцуващи днес вече знаете, но нека пак да повторя. Те не са професионални танцори. Всички те са любители, чието хоби са народните танци. Повечето от танците, които ще видите тук тази вечер, са създадени специално за този танцов спектакъл. Само за 3 месеца. От 10 талантливи хореографи на клуб за народни танци Моряците.
Сега в Добруджа ще ни пренесат моряците с ръководител Слави Славов и младите музиканти от музикалното училище във Варна, Божидар Маринов, Пресияна Леонидова, Иван Андреев и певецът Кристиян Петров. Отиваме в Добруджа. Добруджа да и да без
съм виждала по сцените в страната, Севица Изтунджев. Говори на микрофона. Абсолютно да. Обаче там като че ли съм те виждала не да пееш, а Стъпан. Стъпана, да. Ти си от музикалното училище? Да, с народно пеене. Ма ти си голяма работа, бе, Кристияне. Аплодисменти за него. Аз също сега, като видях на сцената, се сетих, че ти си този човек, който свири на тъпан по-добре от Стунджи. Бихте ли му дали един тъпан, моля? Ще направиш ли нещо за мен? За мен. Пътувал съм от София до тук. Аплодисменти за него, това е абсолютно извън сценария. Аз сега се сетих, като го видях, защото той ме поздрави няколко пъти зад кулисите. И викам, кое беше това момче, излиза, пее. Викам, бе, не познавам такъв човек, който да пее. Аз се сетих, че съм го виждала на сцената с Стъпан. Ама, искаш ли да... А, да, на микрофона там, добре. Божидар Маринов, аплодисменти за него. Силни аплодисменти за тях и за това прекрасно варне. Благодаря ви от сърце.
Вижте колко интересна композиция и колко интересна хореография. Хореографията е на Моника Иванова. Тази музика специално беше композиция на Георги Андреев от Филип Кутев. Благодарим от сърце, само на този концерт тя ще бъде използвана. А сега виждате поклоните на моряците на Моника Иванова. И колко много чаках този момент. Силни аплодисменти за тях, силни аплодисменти за Моника Иванова. Изключително красиви средняшки танци. Изключително красиви.
силни аплодисменти за моряците с ръководители Мария Малешкова и Александър Жечев. Белорицей
моряците с ръководители Мария Манешкова и Александър Чечев. И мъжка фолклорна група Кабадани и фолклорна формация Пиринско тройче със солист Йордан Николов. Благодаря. Добър вечер, уважаеми гости, приятели и почитатели на танцов клуб Моряците, град Варна. Добре дошли сме всички от близо и далеч. Позволете ми само едни 60 секунди, защото наистина, кога сърце не трае, няма как да не кажа 2-3 думи, Господи Боже. Скъпи приятели, от мое име, разбира се, от името на мъжка фолклорна група Кабадани и Пиринското тройче, искаме да ви кажем, че ние идваме от едно място в другия край на България, там където в тила ни е планина Огражден. Малко по-на юг от нас е планина Беласица. А обърнеш ли се на изток, гордо снага изправил величествения наш Пирин. Тихо и кротко до нашето населено място минава не чак толкова пълноводната река Стромешица, която е десен приток на река Струма. А река Струма минава пределите на България, влива се в Бутковския гьол и оттам тихо и спокойно се влива в Белото море. От море до море, до Царево дворе, царицата що правеше, на бел камен седеше, машко детенце държеше, капичка му шиеше, салени кончици с сребърни иглици. Скъпи приятели, не е важно откъде идваме. Важно е, че тук сме заради тази благородна кауза, а именно в подкрепа на фондация Искам Бебе. И за какво? За повече варничета, разбира се! За повече моряци! За повече българчета! За нас наистина е истинска чест и удоволствие. И не знам защо още в момент някъде се губи моята колежка и приятелка, госпожа Силвия Матева, на която искам наистина да благодаря от сърце за това, че ни направи част от този хубав концерт, който вече се провежда за 13 години. И Силве, пожелавам ви още толкова да го правите в подкрепа, разбира се, защото това наистина не е само благородна, това е хуманна кауза. Пожелаваме ви го от сърце, бъдете здрави и на новия лета, обичаме ви. И се радвам, че освен, че сме партньори и сме истински приятели. И ние благодарим. Макар и за кратко, надяваме се, че следващия път ще бъдем за повече. Благодарим, скъпи приятели, бъдете здрави, бъдете благословени и до нови срещи! Йордан Николов от фолклорна формация Пиринско тройче. Тъй като вървим към финал, аз искам да направя нещо, което отново не е по сценарий. Може ли да излязат момичетата, които бяха на сцената с пиринския танц? Още веднъж аплодисменти за тях. Искам нещо да проверя. Ела, моето момиче при мен. Ти не си ли Рая? Да? Рая, ти знаеш ли колко време чакам да се появиш? Аплодисменти за тази Рая, която... Този микрофон не мога да включа, колеги. Това е микрофона на Силвия. Да. Включен е вече, дръж микрофона, моето момиче. Значи Рая беше като че ли на 4,5 или на 5, когато я видях за първи път на Жеравна, нали така? На 5? Да. На 5. На колко години си сега? На 9. Боже мой, двете сме пораснали с 4 години. Аз малко повече, ти малко по-малко. Рая, като дойде на Жеравна, подлоди ги, вие разбирате ли какво се случи? Тя направо освети поляната. И сега, тъй като аз те разпознах в предната група, разбира се, че ти ще танцуваш с възрастните и с ветераните. Къде те търся аз сред децата? Тъй като те разпознах сред предната група, някой публиката, ако ме е видял да тичам при чичковците озвучители, това беше защото им казах, ако това наистина е Рая, искам да пуснете пак част от шопската ръченица. Готови ли сте? Да? Добре, силни аплодисменти за нея, момичета, вие може да пляскате също. Дай ми микрофон.
Сега ще изиграеш част от шотското, съвсем малко, защото ще ни се кара, че удължаваме концерта. Ама ние вървим към финал, не се притеснявайте, това, което ще видите, наистина е страхотно. Давай, дайте! Защото това ще представя България на световните сцени. Това е Рая коя? Запрянова. Рая Запрянова, дами и господа. Благодаря ви, момичета, че бяхте толкова прекрасен фон за Рая. Благодаря на теб, Рая. Заповядай да прибереш микрофона. Благодаря ви. Тук е мястото от името на Клуб за народни танци Моряците да благодаря на всички колеги от цяла България, които са им помогнали, давайки безценните си носии, за да може всички участници в концерта да изглеждат толкова добре тази вечер. Това са ансамбъл на Средно училище за хуманитарни науки и изкуства Константин Преславски, Варна. Академичен танцов театър към Варненски свободен университет Черноризец Храбър и Клуб за народни танци Българи. От костюмите си ни дадоха и Клуба за български народни танци Тракийци Стара Загора. Читалище Васил Левски Галата. Ансамбъл Шевица София, фолклорен танцов клуб Веселие Хасково, танцов клуб Български извор Троян, кооперация Галатея Варна, ансамбъл Хоро София, танцова школа Цветков, град Козлодуй и фолклорен танцов клуб Еньовче от Варна, клуба за народни танци Жатвари от Добрич, ансамбъл Одесос Варна. Дано не сме пропуснали някого. Как се обличат 500 танцори, които да танцуват тази вечер пред вас. Ако съм пропуснала някого, неволно е било и на него благодарим от сърце. А сега, преди да видим последното изпълнение за тази вечер, искам да поканя на сцената главния виновник това събитие да се състои. Аплодисменти за двигателя на големия моряшки кораб, създателя, вдъхновителя и главен художествен ръководител на моряците Силвия Матева. Добър вечер от мен, прекрасни хора. Излязох на сцената, за да кажа едно голямо благодаря. Имаме да благодарим на толкова много хора. Първо благодаря на вас, че за поредна година изпълнихме до край с любов и съпричастност най-голямата зала в град Варна. Благодарим ви за вашата подкрепа, за нас тя означава страшно много. Благодаря на всички невероятни танцори в Моряците за тяхната всеотдайност, за тези 3 месеца, когато не танцувахме, за да се забавляваме както обикновено в залата, а за една по-висша цел. Малко повече се карахме, имахме малко повече изисквания, но благодарение на това, тази вечер видяхте това, което аз и моите колеги успяхме да сътворим. Благодаря на прекрасните ми колеги, че са винаги до мен и че някак си винаги успяваме да имаме сили да направим тази подготовка, защото работата по този спектакъл, повярвайте ми, никак не е малко. Благодаря на община Варна, че за поредна година застават зад нас и ни подкрепят за тази невероятна кауза. Благодаря на всички спонсори, на тези, които са с нас вече 13-та година, от първия ни концерт в една малка зала, в едно читалище до днес, когато изпълваме най-голямата зала във Варна. Благодаря ви, скъпи хора, за големите ви сърца. Надявам се, че още много години ще правим хубави неща за тези прекрасни хора от Фондация Искам бебе и за всички варненци, които искат да имат бебе. Благодаря. Благодаря. Имам още да благодаря. Благодаря на всичките ми страхотни колеги от цяла България. От сърце ви благодаря за това, че споделихте музиката си, носиите си с нас. Заедно обединени можем всичко. Благодаря ви от сърце.
Благодаря на страхотните кабадали и пиринско тройче, които пропътуваха цяла България. Данчо обясни надълго и широко откъде идват, ама това е направо другия край на България, специално да бъдат тук на тази сцена. Благодаря на най-невероятната водеща в България. Гири, благодаря ти, за нас е чест, че си тук. Сега ще използвам възможността да ви помоля да подкрепим нея, всъщност всички шофьори, какво тебе да подкрепим, но всички, които не харесват изкуствения интелект, който няма как да се сравни с този чист и прекрасен глас, има петиция онлайн. Само да кажем, че петицията не е моя, тя е на Авторадио и на групата БГ Радио и Радио Енерджи, които ми се обадиха преди няколко дни и казаха: запиши само едно изречение. Аз казвам: няма за какво да го записвам, навигация няма вече. И те казаха: нека да видим дали ще стане. И тогава ми пуснаха рекламата, която върви в момента, и се опитват за 2 дни най-бързо подписаната от най-много хора петиция, над 8000 души. Да. То е за всички нас всъщност, но да чуваме този прекрасен глас още повече. Така, до момента, тази годишната кампания, сме събрали 82 000 лева. Ако днес ви харесва това, което виждате, ако подкрепите това, което правим, на изходите ще има урни и знам, че ще ги напълним догоре и сумата ще стане още по-голяма, за да може до година на тези екрани да виждаме двойно повече бебета. Тази вечер виждате бебетата, родени тази година. Те са 12, а общо за цялата кампания имаме 20 родени деца. И така, прекрасни хора, надявам се, че сте успели вече да усетите енергията, която цари в нашите танцови зали на любов, съпричастност и доброта. Надявам се да я запазите дълго във вашите сърца. Правете добро, хора, давайте, повярвайте ми, няма нещо на света, което може да ви направи по-щастливи. Благодаря ви от сърце. И с тепло неусетно обиколихме цяла България. Полетяхме от Родопите до северозапада, от Пирин до Добруджа. Сега вече е време да сложим финала на нашия концерт, като се пренесем от Трак в Тракия с вълшебната музика от спектакъла на ансамбъл Българе "Това е България". Аплодисменти за моряците с ръководител Илияна Атанасова и ансамбъла на клуб за народни танци "Моряците" с ръководители Силвия Матева, Мария Малешкова, Илияна Атанасова и Александър Жечев. Момичета и момчета, готови ли сте за финал? Ще видите нещо, което рядко може да бъде видяно.
Аплодисменти за моряците, най-голямото танцово семейство на Варна, клуб за народни танци моряците и неговите неуморни сърцати и ръководители. Мария Малешкова, Илияна Атанасова, Екатерина Петкова, Моника Иванова, Александър Жечев, Красимир Няколов, Слави Славов, Владимир Нейков и силни аплодисменти за създателя, двигателя, вдъхновителя, сърцето и главен художествен ръководител на моряците Силвия Матева. Цветя от Средно училище за хуманитарни науки и изкуства Константин Преславски, академичен танцов театър при Варненски свободен университет Черноризец Храбър. Цветя от клуба за народни танци ансамбъл Българи и от фолклорен танцов клуб Меракли от Каварна. Благодарим ви от сърце. Скъпи приятели, това беше всичко от нас за тази вечер. Надявам се, че сме успели да ви потопим в магията на българския фолклор, която витае в залите на този клуб за народни танци моряците и да споделим с вас поне една малка част от положителната енергия на тези прекрасни хора. Моля, не забравяйте урните на изходите и че от това колко ще ги напълним днес, зависи колко още нови бебета ще се родят следващата година във Варна. Благодарим ви, че сте тук, благодарим ви, че подкрепяте каузата на моряците и фондация Искам Бебе. Приятна вечер на всички и до нови срещи. Сигурни сме, че и на вас вече ви се танцува, за това сега ви каним всички на едно право българско хоро. Останете с доброто и България в сърцето. Приятна вечер!